Здравейте, уважаеми зрители! Днес гости са ми Джорджия Николова и Силвия Влахова. Кои са те? Какво правят? С какво се занимават? Ще разберете след малко, ако останете с мен Николай Тончев и с Студио Нитон. Джорджия Николова и Силвия Влахова, добре дошли в Студио Нитон. Здравейте! Благодарим! Много ми е доволно, ще когато дума измислих много, че сме заедно и, на нас и се надявам да ни е приятно, да ви е приятно и на вас, да се чувствате уютно. И удобно, както и удобно, вече се чувствам. Да, и уютно, пак да кажа. И доволно. И доволни в студио Нитон. Да твориш в България. Това е заглавието на предаването, което искам да направим заедно. Което говорихме, че е предварително в разговора. Вие и двете сте изявени творци. Благодаря. Много изявени творци. Благодарим за... Това е последната стихосбирка на Силвия. Така влиза ли? Житница на любовта. Първата е тази. Издадена 2006 година. Нали 2006 е? Да. Слънчево огледало. Вече сами си издавате издателство Протоберанси. Да, много сме щастливи, че така, след толкова различни творчески проекти имаме щастието да кажем, че сме издатели в България. Отново. Защото със сигурност и Силвия и аз сме имали възможности това да го реализираме някъде другаде по планетата, но има един чар, когато... Тази планета. Да, тази не е само тази. Да, окей. Но по принцип и за тази имаме по-така близки възможности и преки. Но пък има един чар в това човек, където се е появил на планетата, да може именно там да твори и да осъзнава защо точно на това място му е дадено той да бъде. Да говори този език, да издава книги на български език, да продължава българската култура. Да се занимава с музика. Да се занимава с музика. Да пише поезия. Да пише създава книги, издателства. Да създава издателства. Силвия, защо житница на любовта? Как се появи? Житница на любовта. Житото... Знаем всички, че е един много сакрален символ и не само символ. То е един продукт. Да. Жито, хляб, вино. Без хляб и вино за къде сме? Така че житото за мен наистина е много сакрално. Като дума, жито. На любовта, защото любовта движи света. А житница на любовта завършва на последната страница. Има, да, мога да прочета. И тогава ще обясня защо точно житница на любовта. Щом слънцето е малко зрънце в житницата на безкрайната вселена, колко ли слънца ще се пресеят, за да прогледне раста ни затъмнена. И от тук какво е всъщност сравнението, което аз направих между житото и звездите? Нашето слънце е една звезда. Гледайки вечер на едно много красиво място на морето, гледайки небето, изпълнено с огромни звезди, в един момент си дадах сметка, че звездите безкрайни в това пространство са като житото, което е пръснато. Както житото е пръснато по земята, така и звездите са пръснати на небето. Те са безкрайни. Но нашето слънце е една мъничка звездичка, едно малко зрънце. И Боже Господи, колко ли слънца трябва да се пресеят, както сееме брашното и житото, да, за да
може човешката ни раса най-сетне да прогледне. Много дълбок смисъл, много дълбок символизъм, много различно ниво на познанието. Благодаря, дано все пак това, което съм вложила в тези 2-4 стиши, да стане реалност по-бързо. Да вървим по-бързо натам в тази посока. В тази посока, да. Трудно ли се върви в тази посока? Няма хора се подвеждат от това, че успеха и възможностите ти да твориш зависят от външното пространство. А то реално това е доста подвеждащо. В контекста и на днешното предаване да творим България, много творци предпочитат да отидат в едни по-различни условия, намирайки уют извън нашата родина. Но всъщност най-важното, за да може един човек да няма трудности, когато твори, е той да се чувства в едно вдъхновено състояние, което е преди всичко вътрешно състояние. И затова, когато често чувам изказванията ми, това не може да се случи в България, трудно това ще стане тук в България, но тук това не може и така, и така, и така. Забелязвам, че ума на хората, които виждат така нашата държава, се ръководи само от външните фактори за един успех. А пък, всъщност, ако човек е вдъхновен, ако иска да реализира една творческа идея, според моите наблюдения имаме прекрасни условия да го направи в България. И всъщност и аз, и Силвия, и ти, и всички хора, творци, с които общуваме, са един такъв светъл пример, че дори днес, с трудностите, които имаме в България, независимо от тях, когато има човек желание и творчески импулс, с лекота може да го реализира. Независимо от тези второстепенни фактори, които са външните. В предварителен разговор споменахме една случка за кратка история на една стихосбирка. Да. Как автора отива при даден издател. Това и... малко като притча. Да, да, да. Да, да, има да, нещо библейско. Пробвам се да го докарам като притча. Нещо, да, има. Да, ти знаеш вече какво имам предвид. Еми, как опитвам се да... Творецът иска да каже това, което е вътре в него, което няма как да го задържи в себе си. Иска да го покаже чрез слово, чрез визуализация, чрез каквото и да е. Отива при някой авторитет и му споделя своята идея, своето творение, своето чедо. То даже това е една такава творческа щедрост. Ти си щастлив да. В творчество си. Ти го преживяваш. И ти искаш да го споделиш с всички, с авторитета, с някой, който не е авторитет. Авторитетът казваш. Какъв сте? Къде си тръгнал? Какво ще направиш? Къде? Кой си ти? Аз това не мога да направя, дето 50 години това правя. Ти ли? Кова си ти? Какъв си ти? Как да се преодолее този момент на... Защото това не е свързано сега в България, естествено. Това го има вероятно навсякъде. Но тук съм го виждал, тук сте го виждали и вие, как много често на творците се пречи от тази гледна точка на завистта, на злобата, на откровеното мразене даже и така нататък. Как да го преодолееш това, да преградиш тази граница, да останеш творец, който да продължи да съществуваш, да не си смачкан, да не позволиш да те смачката? Аз много отличен опит да говоря, сподели? Че да, моля те. За мен имах такава случка в живота си. И мене ме спаси, давам се сметка, че ме спаси силния ми творче. Това, което ми попречи в първия миг, защото аз съм прекалено емоционална и го приях много тежко, когато ми се случи. Дни наред плаках, не знаех какво да правя. Но след това силния ми творчески импулс не ме остави на мира. И аз самата казах, не мога, аз трябва да продължа. Така че мен ме спаси творческия ми импулс. Беше толкова силен, че аз не успях да се спра и не се отказах. Не позволи да те премажда. Не позволих, да.
И после благодаря на съдбата и на хората, които оцениха това, което правя. Имаше съответните резултати, много щастливи мигове и хубави думи. Ти си един много пластов творец. Между другото, псевдонимът е Аеродона. Защо? Ами, съвсем различно от това, което... Така пише на стихозбирката. Да, на стихозбирката пише така. Микро шрифт. Да, да, малък е, но аз защото трудно виждам, така вече да, го виждам добре. Аз по образование всъщност не съм литератор, нито художник. По образование съм един учител, преподавател от спортната академия. Защо съм казваш, спортна академия. Защо го казваш с... Да не ме разбираш, кое искам да кажа. Ами казвам го така, защото съм завлязал, че голям процент от хората, когато чуят думата спортист, ага, разбрахте. Си представят някой само хляб спорт, разбрахте, хляб да. Спорт, хляб спорт. Да, спорт, да, да. Примерно също. Така, и винаги остават така в ъгъла, ако има някакви интереси творчески или... Да. Да, други заложби. Но малко са. Малко са. То до някъде е логично, защото посвещавайки си за високо спортно майсторство живота, е много трудно да правиш и нещо друго. Въпреки, че има такива спортисти. И у нас и от чужбина. Но при мен, тъй като не съм била никога високо, за високо спортно майсторство, спорта беше по-скоро за мен удоволствие. А Родона е псевдоним, който дойде от студиото за аеро-йога, което основах преди години. Се казва така Аеродона аеро-йога. Още го имаш? Да, дори сега вече го държим заедно с Джорджия. Удохотворихме го с много-много творчески различни дейности. Да. Правиме в него лекциите на Джорджия, продължавам с аеро-йогата, правиме понякога литературни събирания и четения. Или творчески някакви събирания, които свързани с изкуство. Но действително, много често, когато ние видим едно призвание, образа на едно призвание, не го свързваме с широчината на един човек в неговата цялост. Виждаме една определена професия, един определен талант и когато видим личността на един човек само в едно от неговите призвания, има голяма вероятност да пренебрегнем някои други негови качества. А толкова е хубаво, че в 21 век имаме с тези дори напредващи технологии и всичко това, което имаме като удобство, още по-голяма възможност по по-лесен начин да разширяваме нашите способности, таланти, да се развиваме в много повече посоки, не само една единствена, както сме заучили, че е правилно. Като учим, ние да се развием в една област. Да. Да. И така, да. Мине целия нещо. Има едно, извинявай така, че взех думата малко, да прекъснах. Но в нашето време сега има като че ли едно ограничено мислене спрямо творци, които казват, един творец трябва да прави само едно нещо. Или ще е художник, или ще е писател, или ще е музикант. Защо? На мен са ми задали въпроса, как така ти пишеш, пък сега изложба ще правиш? Да, защото това е в мен и искам да излезе да защото го покажа. Защото можеш, така се казва. Защото мога, затова го правя. Да, но такива, обикновено когато се представиш в различни нюанси на изкуството, на различни сфери на изкуството, извинявайте, хората го приемат като желание за изява и подценяват качествата. Да. Много често. Много често. Право се. Дори променя това възприятие, променя тяхното усещане за качеството на изкуството. Да си представи, нали, това, че много хора възприемат
емоциите, които са в много области повърхностно, и дори когато те се сблъскват с тяхното изкуство, те не могат да влязат в него в тая плътност, именно заради това. Това ги блокира по някакъв начин. Всички ги блокират. Ако е за Ренесанс. Там е... Когато всички са били Леонардо, музиканти, художници, ето, да, писатели и така нататък. Да. И в древността дори имало е винаги такива хора, които са се занимавали с повече от едно изкуство. Ние виждаме дори при философията на романтизма, при Вагнер, една философска идея, която се стреми да обедини, както и в операта едно нещо, което той почти постига своята опера, да обедини всичките театралното изкуство, изкуството на изобразителното изкуство, музиката, танца, всичко в едно, един синтез. Всъщност, който Вагнер като философия го взима именно от древността, като един стремеж душата, всичките неща, които я извисяват, да ги обедини на едно и също място. Да бъде едно цялостно изкуство, великото изкуство. Добре, да те провокирам. Аз обичам да провокирам. Няма проблем. Си. Особено приятелят и гости. Да, особено. Необходим? В смисъл такъв. Да, да, кажи го по... Чакай да го кажа по-за запис. Значи. Необходимо ли е това за масата? Хората като цяло не го възприемат това. Те реагират по начин, по който ето и Силви каза. Това не може. Зависи какъв процент наблюдаваме. Защото нека пък математически да го разгледаме. Има един творец, занимава се с пет неща, успява и в петте. Някаква звездна съдба, която му го позволява. И едното от петте изкуства стига до едни хора. Второто стига до други хора. И масата тогава, къде е? Тя е всъщност в обединението между тези пет групи, там е масата. Защото иначе виждаме ни определени групи с техните реакции, които са частични, и изваждаме, нали, една закономерност, която е частична. Поне в моя личен опит аз виждам, че едни хора предпочитат повече музиката, други хора предпочитат повече визуалните изкуства, трети хора предпочитат повече литературата. И ние няма как да уеднаквим всички масата, т.е. да я направим да цени по един и същи начин всичките изкуства. Различните изкуства. Да, по един. Не, няма пред да го цени по един и същи начин. Но, винаги е било. Просто да обръща внимание. Мога ли да отговоря от моята гледна точка? Разбира се. Дали е необходимо, нали? Това беше въпрос. Да. За мен това не може да бъде въпрос на дали е необходимо, защото един творец твори независимо от всичко, дали е необходимо или не. То по някои пъти във времето. Не, то блика. Абсолютно. Не може. Добре, да те попитам тогава. Пак и те ще провокирам. Ако този авторитет тогава в твоя живот пак се върнахме на трети. Да беше успял да те победи и да те смачка, и ти не беше плакала една седмица, беше плакала два месеца и беше се отказвала от писането. Да. Какво ще сте? Не мога да се откажа. Аз щях да плача и да пиша за това, че плача. Може би нямаше никога. Може би нямаше никога. Да, нямаше никога да имам смелостта да покажа това, което пише. Но аз тях да пиша. Да. А откъдето иде тази смелост? Много хора я нямат. Не знам. Може би от характер вече. От характер. Появило се нещо друго у мен, което казва е, няма да се дам. Да. Няма да се дам. Това е много решаващо. Имаше около мен хора, които ме подкрепиха. Помогнаха, да. Да, помогнаха, ми казаха не. А как? Не се предавай. Да, не се предавай, защото това, което пишеш, наистина се заслужава. Колко е важно за твореца в подходящия момент да има подходящ човек за него. Еми, то е аудиторията същото. Дава нещо, което няма в Италия. Ето, за чужбина да говорим. Да, и за България. Да вържеме. Нещо, което нямаш в Италия. Нямах в Италия. Нямах подкрепата. Само да кажа, ти си била в Италия. Да. Там си се... Живях много дълги години, дори още от време на време пребивавам там. И затова казваш това, което кажеш в момента, защото можеш да сравняваш от личния си опит. Да. Точно така. Да. Аз там творях, защото то си беше нещо в къщи, прекрасни условия, но нямаше с кого да го споделя.
Вау. Нямаше средата, в която бях, за съжаление, в никакъв случай не казвам, че в Италия няма. В Италия има прекрасни условия за реализация във всякакъв вид изкуство. Но на мен лично българката дошла от България в Италия. Не ми се отдаде възможност да попадна в такава среда. Бях, може би, ангажиран с много семейни задължения, дете, така. Чувствах се като в един капан сред хора, които гледат нещо, което правиш и което им показваш. Така те гледат през някакви решетки. Ти си работиш, показваш. Аз тогава творях едни скулптури от пластмаса, траш арт. Исках да правя изложба. Всички казаха, обаче никой не казваше, окей, ма това е много хубаво, нека да го покажеш някъде. Не обръщаха внимание, имаше подигравки, имаше едно пренебрежение, което аз не издържах и се прибрах в България, тук нещата ми тръгнаха. Разцъфна. Да, тук направих изложбата си първата, след това отидах в Италия, след това ходих във Франция, първо във Виена, но всичко тръгна от тук, от България. България някак като майка. Не знам, ако децата си творци. Ме прегърна и ми даде това, което аз в Италия не успях да... Много ти благодаря за това, което казваш. Това нещо трябва да се чуят колкото си може повече хора. България не е... Общо сега кажа гадна дума. Не е лошо място. България, стига сме си плюли на България. Плюс всяка една държава като територия неутрална. Това вече е характериално, какво се случва? Ние вече не можем да говорим. Ето сега, това, което каза Силвия, това е нещо великолепно и абсолютно верно и лично преживяно. И колко много хора обаче са е хубаво за България. Сега някой ще каже, сега тук е политика, сега тук, тя така, защото не знам. Не, това е българка. Това е факт. Истината е, че имах и предложение в Италия, но във времето, поне при мен така се случи. В момента, в който бях в Италия, казваха, да, добре, но не се получаваш. Дойдох си в България, започнаха да ми се завъртат нещата и тогава ми се обажах от Италия, ама ти защо не изчака? Еми... Защо не изчака? Така че... Но има една такава динамика по повод на това с притчата за авторитетите, за минора и мажора към артиста в живота. Тоест, че винаги когато човек е по някакъв начин не е прият на едно място, после, ако той все пак пази този пламък творчески в себе си и го таи в себе си, той ще срещне точните хора, които ще бъдат на друго мнение. И не би трябвало един артист или човек на изкуството да се поддава от мнението на само и на един човек, защото това е много субективно мнение. Би трябвало по-мъдри хора да се изказват за изкуството на един човек. Не се изказват по-мъдри. Да. Не ли така? Така е, да. Но то се и усеща някой път мнението на хората. Това, че да може да намира хора, които са на тази вълна, която е неговото творчество, и това наистина разширява пътя на това творчество. И тук не става въпрос за контакти или нещо такова, някакви амбиции, а по-скоро, че когато ти имаш един дар божествен да твориш, той не ти е даден само на теб самия, а да достигне до някакви хора, които имат нужда от него. Освен авторитетите, които нямат нужда явно. Да. В много от случаите. Вероятно е и субективно все пак, защото има много българи, които пък са успели в чужбина, но те с мен са много по-малко. Много малко. Единици са. А тези, които са си останали и са се върнали в България, може да не са стигнали до кой знае каква слава, но са направили повече, отколкото са правили в Италия. Познавам, в Италия говоря. Познавам мои близки, които бяха изключителни художници и таланти, които там останаха да правят някакви дребни халтурки и неща, които отиде им таланта в нищото. Да. И камъка си държи на местото, са казали. Тоест, българи, повярвайте, си в България. Че България не е лошо място. Не е от България. Не е лошо място за творци, за творене, за да бъдете такива, каквито искате да бъдете.
И за създаване, на творчески идеи. Както и да ни говорят, колкото и да наплюят, колкото и да таковат, като не знам си какви сме били българите, България е държава на духа. Това е самата истина. А и духа винаги е била държава на духа. А духа не е само тази философска страна, но преди всичко и творчество. Той и творчество, разбира се. Да се върна на поезията. Тъй като вие сте изключително много пластови. Спортисти, няма да изборяваме, че то едно предаване. Да не прекъсваме, да не пропуснаме. Писатели, музиканти. Горе-долу почти всички професии. Май само водолазани сте, нали? Или може би има и водолази сред нас тук в студиото. Метасико. За поезията. Знам, че творенето помага по някакъв начин на човек за емоциите си, за да преодолява дадени негативни емоции, така. От всичките неща, които изборих, смятате ли, че поезията наистина е най-разтърсващата емоциите на човек? Или може би зависи от човек? Не знам, за мен е... мога да кажа за себе си, че когато имам някакво силно емоционално преживяване, най-лесният начин да се освободя от негативните емоции или пък от положителните емоции, които са разтърсващи, е да ги излея в слова. Това ми е най-лесно. Да. За нея може би е музиката. Подредена. Но пък исках да кажа за това, че не е случайно комбинацията във вековете между поезия и музика винаги е била водеща. За най-великите композитори на времената. А сега това как читателите го усещат вече другия план. Но може би тези две форми наистина, поезията, на музиката са се доказали така във времето като едни лекуващи емоциите на човека изкуства, защото от друга страна театърът или пък киното или дори изобразителното изкуство се възприемат по друг начин и те по друг начин се преживяват чрез тях човешките емоции. По-скоро се гмуркаш в едни емоции, отколкото да трансформираш своите емоции. Ти влизаш гмуркаш в една друга реалност, която е пресъздадена с изразните средства на театъра, киното и изобразителното изкуство. Така че, ако ги сравним като петте основни изкуства, наистина поезията и литературата като цяло също, разбира се, и музиката са доста добър трансформатор и извисител на човека. Както за творци, така извисител, и за хората, които... Извисител, да, точно така е. Които точно не са включили все още в себе си творческия си потенциал, но всички го носим. Това също да го вмъкнем в темата за България, че освен, че България е една духовна страна, всички ние, и не само България, но и в България сме... Джорджа, вярваш ли от? Кое? Че България е духовна страна. Ами, често съм казвала на лекции, че има разлика между вяра и знание. Аз по-скоро съм в... Знаеш. Да. Защото вярата е един, може би, преход към осъзнаването. Знаеш определението знанието за вяра. Да. Аз го вярвам. Какво е то? Чак сега ще го кажа. Новия завет, посланието на апостол Павел до евреите. Мисля, че беше 11 глава. И там се казваше, а вярата е убеждение за неща, които не се виждат. Так как беше с Бреко. Да, но в, в този смисъл. Но много добре издопълват вярата в българския дух и знанието за него. Питам те, не са правил интересен в момента. Наистина ли е така? Еми, наскоро едни мои... Трябва да го чуят. Да, едни мои приятели даже са издали между другото една енциклопедия за така, историята на българските постижения и началото на цивилизацията. Така, да, така че исках да кажа, че дори е много важно ние да разграничаваме вярата в българския дух от знанието. Защо? Защото ако много хора вярват в България, че ние сме велика нация, така. Но нямат фактите за това, знанието за това, е много по-трудно те да го преживяват. А когато човек е и образован в
тези факти и носи вярата в себе си, той може да го живее всеки ден и дори да е по-така спокоен в това съзнание. Да избягва тези въпроси дори. Много искам да говоря в тази посока. Стига сме се плюли и сме се мачкали. Дълъг процес е това. Аз си мисля, че много хора го знаят и го вярват. Това, че България, да говорим за България, е духовна като страна и като хора, че сме духовни. Според мен е по-опасният въпрос е каква е стойността на духовността в днешно време. И това изкривява ситуацията. Не, че не сме духовни. Не, че България не е духовна. Но стойността на духовността каква е днес? Първи приоритет. Ако ти предложат книжка, каквато и да е. Или нова чанта. Ей. И си взимаш книгата и я слагаш в чантата. Най-добре. Поне да има баланс. Стойността на духовността е нещо много. Празна чанта. Там да се работи. Баланса е много важен също. Добре, Силвия, кой определя стойността? Значи това дали струва 10 лева или 20 лева, една печатница го каза. Спрямо хартията днес, в момент, така. Говоря като изработка, не като... Да. Говоря като материална изработка. Кой казва каква е стойността? Аз имах предвид стойността като цена. Не, аз знам кой е. Като ценностна система. Ценностна система на обществото. Обществото и неговата... Кой го казва това? Пак се връщаме на авторитета. Към пътя ни. Да го кажем това. Колко слънца ще се пресеят? Ще се пресеят, за да прогледне расата ни затъмнена. Ужас. Много ли слънца трябва да се пресеят? Много са в галактиката. Аз съм пак казах, че се надявам да са възможно по-малко и дори да това да е последното послънце, което вече... За да прогледне расата ни затъмнена. Да. Затъмнена ли не раста? Да. Това няма нужда да го подлагаме под съмнение. За съжаление... Много ли е затъмнено? Ето това дава отговор. Ако ние махнем затъмнението в умовете на хората, чрез творчество, най-лесно, тогава много тежко стойността на духовността ще... Да се разплаче човек. На по-предния план. Това е искрено, това е истинско, това е чудно. Да? За мен е раста ни още много затъмнено. Как може да светнем? Лампичка, свистичка, летник. Наистина е най-лесно, вместо само чантата да се взима или само книгата, най-добре да има баланс на първо време. И книга и чанта. Да, и така направо с книгата си свети. Ти не идеш някоя рекламна? Не, нямам. Производител. Не, само на висшите иерархии. Правя реклама от време на време по църквите във Виена. Иначе не е официално. Възикам се. Но... Като цяло, ако сме в едната или в другата крайност, ето имало е време в България исторически, когато е било водещо само културата, книжината. Това ни е поддържало като хора. Обаче след това ето, че изпадаме в една друга крайност, която е материализма, консуматорското общество. И трябва да си дадем, да направим една равносметка, че балансът между двете е това, което ще ни даде най-равновесено движение и съществуване. Да не отхвърляме едното или другото като крайни, защото ето едната група от хора отхвърлят книгите, примерно, културата. Другата група от хората в момент, които са, да кажем, по-духовни, отхвърлят материалното. А те двете са част от едно цяло. Затова най-добре може и да се направи една чанта от книги. И... Така като на външен вид. Знака на някоя известна модна марка. Е, може и без. Декорирано от страници. Нещо свързано с България, ако има някоя модна марка, така. Б-У-Л-Г-А. Да ни правим реклама сега. Българе, не, аз на Българе мога да правя реклама винаги, колкото си искам. Много, наистина, Силве, ако така, това е много... Чак се разплача човек. Но пък какво може да направим? Нека се върнем сега от чантата и книгите, освен, че може да направим съчетание между тях двете. Да, рецепт. Другото, което може да направим, е да бъдем реалисти за нашите лични творчески способности. Една друга тънка тема. Как бе, Джорджия?
Ето сега давам цялата рецепта. Как да си идея? Ще да кажа, гледаме звезди. Не, не, това вече е пробвано, не работи. Те си светят, ние си се затъмняваме и резултат няма. Много яко. По-добре запълваш една свещ и почваш да пишеш. Много яко това. По-сигурно. Много яко. Те си светят, ние се затъмняваме. Те си светят, ние се затъмняваме. Да, това няма да даде решение. Само за някои романтици, ако проработи. Добре, дай рецепта. Дай, кажи нещо. Първо човек би трябвало да бъде реалист за своите собствени способности като творец. Да не се надценява и да не се подценява. Това е много сложно. Как, не, как това е много това? Лесно. Глупости, как става това? Ето, примерно, един човек има талант да пише книга. И той сяда и пише кой тази. Кой казва, че има талант? Той го усеща. Аз усещам, че... Ето тук е точно частта с реализма. Както аз ако го... фана бас с тебе, утре мога да дирижирам филхармонията. Въпреки, че не си познавам. Аз ще дойда да свира. Ето, това е много, тя го казва, много тънка тази работа. Добре, първо е човек да усети, но после, втората част е по-трудна. Да намери потвърждение от разумните okay, да, околни. Разбирам, не от егоцентричните околни да търсим потвърждение. Кои са разумни? Полузатъмнени хора. Ако не е напълно просветление сега. Има някой друга душа не, в България? Не, аз мисля, че ти разсъждаваш от собствена гледна позиция. Не, не. Напротив, аз се опитвам разумни, от моя опит да извадя общата рецепта. Да махнем това, което пречи на хората да творят. Обикновено пречи или подценяването, или надценяването. Така е. Те са еднакво опасни. Право си. И затова, нали, е хубаво човек да види какво точно носи в себе си. Сам да го види, да не лъжи себе си за това, което е. И после, когато намери едно хубаво нещо, което може да създава и за другите, да намери условия да го реализира. Много е лесно. Всъщност. Но човек постоянно се съмнява и изпада в затъмнение. Това е личен избор вече. Всъщност, аз пък си мисля, че единственият шанс, който ни остава да вървим нагоре, е да възпитаваме децата си в любов, добрина, честност, категории, които са били... Да, той също. Да откриват тези добродетели. Това ни остава. Ако на децата ни не научат тези неща, защото сега сме много зле. Ето пак стигаме до книгата и чантата, защото децата много често в момента са примамени от технологичното образование. Всички са примамени, кажа директно. Но дори децата аз не смятам, че ние като родители възпитаваме децата. Точно така. Възпитават ги е тея технологичните нон-стоп. Сега да ни казвам най-известните ютубъри за децата. Да. Те копират всичко буквално. Много си. Затова пак се връщаме на единствената работеща формула. Напълното спиране на технологиите не е възможно. Не е възможно, съгласен съм. Също така, ти го казах, обаче, баланс. Да, и единственото нещо, което работи е да са разумно да се използват и технологиите, разумно да се използват книгите, разумно да се третира творчеството. Аз си мисля, е че... че всеки един човек, който съществува на тази земя, всъщност прави разлика между разумното и неразумното, но много често избира второто. Не, че той не може да прави разлика. Той по някакъв начин избира второто. Избира да стои на телефона. Това е избор, който много често е подсъзнателен механизъм и там навици. Но ние всички знаем кое е разумното и кое е неразумното. Ако някой не знае, мога и да потвърда с подпис. При изфирване на някоя симфония. Много интелигентно казваш. Да. То не е толкова трудно. Ако ти чуеш една симфония и чуеш една дисхармония, няма как да не направиш разлика. Всеки човек, аз съм правила много експерименти, всички хора еднозначно реагират. Няма един, кой да каже, аз симфонията, това е дисхармония. Той си казва, а да, това е великият Моцарт, хубаво, разбрах, че е той. Сега дисхармонията, моля, че ми е по-приятно. По-близо ми е до ежедневието. Така че, пак и при родителите, и при всички нас, би трябвало да наблегнем на баланса между тези крайности и от прагматична гледна точка да ги разпределим равномерно в ежедневието, а не едната крайност, много часове, другата крайност. И добре, ако замислим в миналото, как са били нещата? Когато не е имало толкова много технология, не е имало толкова материални блага, хората били ли са по-духовни? Ами зависи. Да попитам, да си зададем този въпрос.
Зависи коя ще отговоря с факти. Така. И после ще го продължим. Днес си нос то в соцмрежи разни. Да. Фейсбук, отговаряш на то, да. На ония, то как може да пишеш така, пишеш му, и това е часове наред. Когато го нямаш и това, ако си средно интелигентен поне, ти се занимаваш с някакъв вид творчество. Създава или общуваш се, с хората. Създават така. Се произведения. Ти твориш. Всякакво твориш. Да. Ти си консуматор, въвлечен в някакви такива в мрежа. Маркетингови схеми, които са фантастично, изумително, гениално измислени, за да те държат. Точно е. Така е. И аз защо трябва в тая посока? Защото ако преди години хората са били имали възможност да бъдат по-духовни, защото не са имали другите играчки. Да. Сега има много другите играчки. И какво трябва да направим тогава? Трябва да вдигнем пак нивото на духовността, за да се стигне до баланс. Да. Ако останем с старото ниво на духовност, абсолютно. С новите технологии, свърши работа. Пак сме двете крайности. Значи трябва да дигаме да. Нивото на духовността, чрез за да може да направим просвета, баланса. Творчество. Да, защото и ние тримата не сме крайни хора, които да кажат, ами айде, децата без технологии напълно да живеят, да станат като в средновековието. Това е няма да работи, да, защото много хора и така могат да го възприемат. Но не може да оставим духовността да на същото ниво, когато нищо не е провокирало по този начин. Всъщност, това може да видим и за технологиите, че те, ако водещото е творчеството, а технологиите са на втори план, тогава те помагат за това, разбира което създаваме. Се, разбира ето, се. Както и в, дори в книгопечатната да, дейност. Да, ти не можеш да го направиш което без технологии. Разбира се, да. Но кой ползва в технологията само за това? И кой пуща? Да. Наистина. Но пък това консуматорство само на технологията, което ти взима някакси творчески импулс и времето. Абсолютно. Ето това е опасното. Затова ето пак стига до баланса. Ако ти твориш и използваш технологията като второстепенно спомагателно средство, резултатите са много добри. Но ако е само едното, дори да е само другата крайност, да си прекалено духовен, както се казва в днешно време, пак е опасно. Да, тогава отиваме в категорията на извън реалността. Извън реалността, да. Да. Ето реализма, пак се върнахме на реализма. Да твориш България. Възможно е да твориш България. Ами, като гледам и тук, виж колко хубави книги има направени. За мен е да. За хубаво България е да твориш България. Кое? Библията е България. Да, България. Е, значи е възможно. Възможно е. Много хора казват, да, ама ако няма някой за тебе, ако някой партия не стои за тебе. Не е така, бе, хора. А кой за... Можеш да твориш, без да има партия за тебе. Напротив, понякога предизвикателствата и трудните неща, които ти се случват, както в България на мене са ми се случвали, на много други, разбира се, те предизвикат да твориш много по-хубави неща. Да. Може би, за да успееш, е необходимо някакво количество трудности, през които трябва да минеш. Да стигнеш до подходящи условия дори. Да. Да имаш нужди средства. Това не само финансово. Това ти се отваря съзнанието по-различно. Да. Когато преминеш, победиш. На по-голяма дълбочина. Влизаш в себе си, в самия себе си влизаш по-дълбоко. И тогава не зависиш толкова много от външните фактори също така. Ако има някаква трудност, която е външна, да реализираш нещо, ти се фокусираш в твоите лични качества, които да компенсират това нещо и да. И се получават чудеса. Та България не е лесно, но може да се твори прекрасно. Благодаря. И цели. Трябва да го правим. И да го, дори мисля, че това е съвременното будителство. Да. Показваме, че е възможно ние да живеем един прекрасен творчески живот, или пък духовен, в България и да не чувстваме липси. Да. В този начин на живота. В България. Стига с този отрицат, с този негативизъм към... Да, това малко като една такава... Към отечеството е. Болест някаква. Отечествена да. Болест на... Негодованието. Всеки наплюи, разбираш. То медии само бълват лоши да. Неща, лоши неща. Вие, какви сте,
Всичко от двая. Да, да, ето, виж, обаче тук... И в чужбината плюят. Да. Но пак има... Да. Няма пък да се плюят. Пак има този принцип, ти знаеш какво е България, вътре в себе си, и технологиите на втора част, нали? Медии и работи. Ето, пак същия принцип на баланс. Първо го знаеш, после вече виждаш тези неща и разбираш защо хората го правят. И така, се балансират нещата. Ай, по мен е различно. Аз по-така професионална гледна точка го виждам като манипулация, като как се купуват определени хора, сайтове, медии, как, нали, всяват тези кваси информация, нали, за да поверят. Но като цяло, ние като нация сме мачкане. Мачкане сме от османци, мачкане сме от комунисти, от фашисти, от... Ай, сега да не казвам, какви че вземем изпред предаването, нали? Но винаги някой на мачка. И защо? Еми, може би, защото имаме талант да... И знаеш ли кое е съвършенството на това мачкане? Че накарат сами да се мачкаме. И сами, и сами, сами се плюем, и сами си казваме, колко е гадно, ох, тук тая държава, тя как? Еми, внушения. И ти какво си направи за тази държава, Охлю? Внушения. Ти какво си направи за тази държава? Ето пак, виж, стигаме до реализма, всеки да вижда какво допринася за ситуацията, вместо да се оплаква. Да. Защото много по-лесно е ти да твориш, да създаваш доброто, отколкото да живееш в това, което е лошо и няма никакви резултати. Положително. Самите ни вицове, сега като се сети, и ние непрекъснато в самите вицове, нещо национална черта, се оплюваме. Да, да, да. Отиди в една западна страна да видим дали техните вицове се оплюват себе си. Не. Не. Това е национална черта. Така, много ви благодаря. И ви много благодарим. Можем да творим България. Вие сте пример за това. Можем да творим добре в България. Вие сте пример за това. И ти също. Благодаря. Ние заедно благодаря, всички творци в България. Така че нека да завършим така положително. Българи, творете, не се отказвайте, не се спирайте пред някакви авторитети, които ви казват, че не можете, че сте некадърни, че живеете в малка, тъпа държава. Не. Държавата ни не е тъпа. България е държава на духа.